На 8 ноември от 19 часа на сцената на Дома на културата в Габрово русенската опера представя мюзикъла «Моята прекрасна лейди». Билетът е на цена 6 лева, независимо от мястото и може да бъде закупен пред Безистена в Габрово. Мюзикълът е по пиесата на Бърнард Шоу «Пигмалион». «Моята прекрасна лейди» е един от най-веселите мюзикъли, създадени някога. Повечето от песните са просто за това да бъдем щастливи. Сюжетът възхвалява не романса, а интелигентността, да се освободим от невежеството и да реализираме своя потенциал.